Ами сега ще се хвана от един, трябва ще го пренесем. Не е така. Еле? Водата ми е всеки спомен сух и раните отлитат към небето. Зората идва винаги на пук, усмихната, красива и напета. Уважаеми съграждани, скъпи гости, дами и господа, нека поднесем нашите венци в знак на признателност пред героите, оставили костите си на родопска земя за свободата на Кърджали. Дълбок поклон пред родолюбието, себеотрицанието и вярата на нашите предци. Запо! Чест! Венци и цветя в знак на признателност поднасят. Временно изпълняващ длъжността кмет на община Кърджали госпожа Елисавета Кехайова, господин Неджми Али, евродепутат, господин Вежди Рашидов, министър на културата, господин Фейзи Бекир, заместник министър на финансите, госпожа Цвета Караянчева, народен представител, временно изпълняващ длъжността областен управител на област Кърджали Силвия Ахмед, Общински съвет град Кърджали, Средно общо образователно училище Отец Паисий,
Уважаеми съграждани, дами и господа, моля с едноминутно мълчание на колене Шапки! да почетем паметта на героите. Долу! На колене! Уважаеми съграждани, официални гости на празника на нашия град са господин Неджми Али, евродепутат, госпожа Света Караянчева, народен представител, госпожа Салиха Емин, народен представител, господин Ердинч Хайрула, народен представител, господин Шабанали Ахмед, народен представител, господин Мустафа Ахмед, народен представител, госпожа Силвие Ахмед, временно изпълняващ длъжността областен управител на област Кърджали, господин Раиф Мустафа, председател на Общински съвет Кърджали, господин Фейзи Бекир, заместник министър на финансите, господин Расим Муса, омбудсман на община Кърджали, господин Политиадис Димитрис, заместник кмет на община Комотини, Гърция, господин Исмаил Левент, заместник кмет на община Комотини, Гърция, господин Венцислав Момчилов, директор на областна дирекция на вътрешните работи Кърджали, енорийски свещеник отец Петър при храм Свети Георги Победоносец и районен мюфтия господин Бейхан Мехмед, гости от страната, почетни граждани, бивши кметове, представители на религиозни общности, здравни организации, синдикати, неправителствени организации и други. Уважаеми съграждани, слово по повод Деня на Кърджали ще произнесе госпожа Елисавета Кихайова, временно изпълняващ длъжността кмет на община Кърджали. Уважаеми гости, скъпи съграждани, наскоро по достоинство отбелязахме две от най-значимите събития в историята на България – Съединението и обявяването на държавната ни независимост. Днес, отново застанали почтително, както всяка година, в подножието на един от символите на Кърджали, празнуваме свободата на нашия град и източните Родопи, извоювана Слушай ме, запомни тоя ден, аз говоря сега, без шега и лъжа. Виж добре, що за мъж съм красив, елегантен и приветлив. Ето мен се мъже ни среща, аз съм само на студен един, със сърце и с буйно горе, що на мама единствен си. От човешки живот купеш
Що си тъй приятен, толкова сложен. Kad složiš kraj, što srca pomisliš, te izvršno kako ja, to što je to, da to si znaj.